Идвам ви с мен на най-новия филм на Светът на Ванката, Почивката 2. На премиерата имаше много познати лица и такива, които не знам защо бяха в кадър. Това сега няма абсолютно никакво значение, защото атмосферата беше мега забавна. Ама те трябва да разберат сами, ако ние им кажем как ще стане. Не, те хората не са готови. Мисля, че ясно, че Все пак решат 5 декември могат тя да го гледат. очакваме. Ако не, ще видим на погребение. Организаторите бяха подсигурили 2 зали, които бяха препълнени с хора, които дойдоха за да гледат Почивката 2. Целият филм беше изпълнен с забавни моменти и музика. И определено атмосферата беше много хумористична през цялото време на филма. Но на мен, честно казано, може би едни от любимите ми моменти бяха с Каролайн. А ти си елементарен катаджият с палка за тенисна маса. Документите или отиваме в районното? Какво представляват тия документи? Едно правоъгълно с ваша снимка на него. Инстаграма ми ли ве? Записвай. Caroline is top and you are drop. Долна черта 09. Ясно. Значи отиваме в районното. Айде, взе се от автомобила, моля. Кирил, ги смачкай гъста му. Буквално всички в залата през цялото време се смееха по време на филма. И аз няма да си крива душата, просто любимите ми сцени бяха с розовата А-класа, как се опитват да я паркират и накрая забиха в бордюра. Положението просто беше I'm just a girl in the world. Разбира се, във филма имаше още доста познати лица, които правиха обстановката още по-забавно. Така че определено си заслужава да го гледате. Нямаше как да стане. Нашата магия днес. И се извиняваме за това, че ако някой седял на стълбица, но какво е? Благодарим ви още веднъж. Благодарим на нашите. Вече е факт, Почивката 2 е по кината.